би ли се представил и би ли казал с няколко думи каква е тази практика, която ще ни покажеш? Казвам се Пламен, живея от дълго време в Щатите, 20 години вече. От около 2 години започнах да се занимавам с дишане, като от 1 година активно практикувам и работя с хора, които също искат да се занимават с този вид дишане. Значи, какво представлява дишането? Това е един вид осъзнато дишане, при което ние насочваме вниманието си към дъха и му позволяваме той да открие нуждите, от които имаме нужда, т.е. нуждите, които има нашето тяло в момента и ни помага с енергията си, с захранването си, с начина, по който намира тия нужди, по някакъв начин започва да им отговаря. Тъй като може да звучи много метафизично, нещата всъщност винаги са на енергетично ниво. И дъха си е един вид енергия, която се съчетава с енергията на нашето тяло и така се получава един много естествен танц, в който или се освобождават предишни наранявания, травми, какво ли не, което складираме в тялото си, или най-малкото, което може да получим при един такъв процес на осъзнато постоянно дишане, е да освободим стрес, който и без това си събираме постоянно, всеки ден, малко по малко. Така че, ако легнем и подишаме за 1 час, най-малкото, което може да получим е оттърваване, малко освобождаване на този стрес, тъй като получаваме голямо количество кислород, с което захранваме и тялото си, и тъканите си, и клетките си, и енергията си. Мнозина практикуват йогийско дишане, прана яма така наречена, други пък практикуват холотропно дишане или бъртинг. Това тип дишане има ли общо с тези? Има общи неща. Разликата между различните йогийски дишания и този вид дишане, което на английски се нарича breathwork или soulful breathwork е този конкретен тип дишане. Разликата с йогийските дишания е, че не се променя дъха, дишането, както има много различни дишания. Примерно има капалабати, има всякакви различни такива дъхове. Докато тук си дишаме по един и същи постоянен начин, така че не се променя в продължение на практиката. В този смисъл е много по-подобно на холотропното дишане или на rebirthing, като там пък малката разлика е, че самата техника на дишането е малко по-различна и хората, които са преминавали и през холотропно, и през rebirthing дишане, и същевременно са практикували този soulful breathwork, ми казват, че soulful breathwork е много по-лесно и много по-леко за тялото, тъй като има една интензивност, особено в холотропното дишане, което може да бъде доста тежко понякога за тялото. Това е основната разлика. До голяма степен този вид дишане е свързан с принципите на rebirthing, така че хората, които са запознати, това няма да е толкова странно, чуждо или непонятно нещо. Може би ще има едно малко така донастройване на техниката, което се заучава за 30 секунди. Защо да дойдат хората? Защо да дойдат? Много добър въпрос. Всеки един от нас има нуждата от едно такова енергетично захранване, зареждане и същевременно освобождаване от неща, които чисто и просто няма нужда повече да държим в себе си. Това дишане ни позволява точно това да направим. Както да се захраним с енергията, където и когато имаме нужда от нея, в самия процес на дишането, така и да освободим тия неща, които вече не са вече актуални за нас и все едно проветряваме стаята, проветряваме този организъм и му позволяваме да е много повече в синхрон с ритъма, актуалния ритъм на живота, в който всъщност сме включени всеки ден, всеки час, всяка минута. Благодарим, ще дойдем. Благодаря. Очаквам ви.